Сега Народна република България надминава САЩ не само по темповете на промишленото развитие, но и по абсолютния приръст на ред най-важни видове промишлена продукция. А не е далеч времето, когато ще ги надмине и по производството на ред промишлени стоки на глава от населението. Съобщение за гледащите отвън. Протестиращи. Я бягал тук, мършляк такъв. Добре, това ще е силно. Някакво съобщение за протестиращите отвън. За тебе говоря, разбираш ли? Ти си пълен мършляк. Искам ли да дадете съобщение? Да дадете съобщение за протестиращите отвън. Какво мислите за бюджета? Аспарух повел народ да дири земи. България изгради не с тухли, не с панели, не с европолитически теи, а с кървави тела на българка войска. Та днес аз и ти, азбуката ни да изговаряме, нали? А, Б, В, Г, Д. Кирил и Методи написаха, нали? Скрита в гръцките лъжи. Така де. А, Б, В, Г, А, Г, Д. Апостолите ни клетва дадоха дори. Българче да се наричам, първа радост е за мен. Така и да не забравим Левски, Ботев и Ракоски. Днешните продажни, червено-сини, етнически модерни политици, евроатлантици аха пред портрета на Левски в Народното събрание. Те крещат, заклехме се евроатлантически кръци. Шъш, сретен го пуснаха, нали? Опа, Бойко долари ще брой хихи. Да, 3 папи по главата го галиха. Абе, вау, страшно звучи. Не на омразата Пеевски крещи. Приятели в списъка Магнитски са всички. 1, 2, 3, бизнеса върви. Кой разпореди това безобразие по пенюар? Той в Народното крещи. Какво няма да се случи по този начин? Дженджи, а другия пред кабинета 222 и на буква F той стои Супермен. Джензи, Колко смешни са, нали? евроатлантически чалготеки, опарайски газ, мафия, разрушени пирамиди, остарели фараони с късани дънки за милиони. Трябват крумови закони за тези фараони и куршуми за милиони. Аспарух повел народ, чуй гласа на вековете. За това днес аз и ти говорим, знаем А, Б, В, Г, Д. кодове вековни, Скрити, истински. искри. Но чухте ли? Но видяхте ли? Евроатлантически фараони с късани дънки за милиони. Пирамиди от лъжи, Райски газ! Разрушени панелни квартали, чалготеки на властта, мафия с политици зомби. Шуш! Трябват крумови закони за тези нови фараони. Чаши от черепи, не коктейли в луксозни салони, прически и екскурзии от откраднати европейски милиони. Трябват куршуми за милиони. Замениха я с субсидии, така. Фалшиви новини, в които героите винаги са добри, райски газ на забрава. В мръсни сделки с усмивки всички са надрусани еретици. Продажни, червено, сини, етнически, политически инженери. А, Б, В, Г, Те са ключът, България, евроатлантически фараони. чалготеки чака рака за евромилиони. Властта е евромафия, това ли е краят на нашата голяма история?